написа всички тонове, които чуваше в нощта през отворения прозорец. Написани като ноти и разписани в акорди не изглеждаха никак зле. Даже и интересно ще се получи. Ето виж, тук започват тимпаните, към тях се прибавят в унисон трофетите, има стакато, ми бемол, ми бемол, си бемол, си бемол. А сега отгоре гласовете, в кварти, под тях челите държат дълги тонове, през целия текст, а отгоре флейтите има каденца, леки бързи, виж колко звучи, като реквием на гения Моцарт. Внимателно загаси лампите и затвори прозореца, после се замисли и отвори отново. Полицията задължително трябваше да влиза в този апартамент. Запъти се към недалечната гара с малка чанта и голям свитък празни нотни листа. Знаеше, че ще намери местенцето до скалите на морския бряг, където ходеха през студентските години с жена си. Отивам до скалите на морето. Ще гледам залеза и ще те чакам, Оксана. Там съм, млад, написан Оскар на бележка, откъсната от нотния лист, когато мина покрай смълчалото се и празно през нощта кафене. Бързаше да стигне нощния влак, затова не успя да види, нито да вземе листчето, пъхнато под вратата на апартамента му. Оскар, обичам те. Заминавам за морето и ще те чакам там, до скалите, на заре слънце, въпреки че си падам по изгрева. Посвети се. Татуирах под дясното си ухо, прощавайте, едно малко слънце. Казвам му Оскар. Затова не сте щастлив. Въздъхна възрастният Оскар. Не искате да се качите на скалата на смарагдовите хора. Оксижен е кислород. Оттам и името Оксана. За да бъдете щастлив, винаги ви трябва слънце и кислород. Оскар и Оксана. Махнах на стареца, който зави към края на скалата. Някъде вляво. Приседна и отвори кутията с бандерола, постави го на единия си крак и започна. Свиреше не той, а сърцето му. Ливен танго. Тангото на свободата. Танго много. Тангото разтърсило музикалния свят. Освобождаването на човека. Краят от диктатурата. Свободното танго ново. Ламна. Ламна. Симажа. Тегна. Регна. Ламина. А сега фигурата унисон пасите с десната ръка. А сега солото. После пак е унисона, после соло жълтаве, Оскар свири. В късния следобед изпълзях съвсем на върха на скалата и щастливо се огледах. Ще правя вече само такива постановки, които лично на мен ми харесват. Бях близо до слънцето. Оскар режисьорът, близо до слънцето Оскар. Искам да видя как ще изгрее утре слънце. Оскар в света на смарагдовите хора на Оксана. Рубини смарагди.
тези върха бяха с нас Илияна Саласар и Мишко. Много и с голяма вещина, бяха начало и свири в арената на Българската филхармония, Светослав Дерменджиев. И искам много да благодаря на поетесата и журналистка Силвия Пек. От своя страна да благодаря на Емил, защото за мен е голямо удоволствие да говоря за една книга, чиято тайна току-що само с няколко думи Емил разкри. Тайната да бъде щастлив. Всъщност, да бъде щастлив ни повече, ни по-малко, според книгата, която всички държите в ръцете си. Това е една дълбока емоционална книга. Умението да се радваш на слънцето и кислорода, да вдишваш слънцето и кислорода, които не са нищо друго, освен любов, в която всички имаме нужда, която всички носим в сърцата си, и вдъхновение, без което нищо не се ражда и нищо не остава следи в нашия човешки свят. Не знам колко души от вас са успели да прочетат тази книга. Може би сте разгърнали поне няколко дневните страници, а твърде възможно е това удоволствие и тази емоция да ви предстоят. Затова, за да не създавам излишни представи за един текст, който има наистина в себе си много истина, емоционална си красота, ще говоря кратко за книгата, а след това ще задам и малко въпроси на Емил за нейното написване и за това какво той вижда от тази книга, отвъд текста и отвъд написането. Защото като журналист, поет и литератор знам, че всяка книга заживява своя собствен живот, когато се появи на книжния пазар. Но също така за всяка книга има и една история. Това е историята на вдъхновението на нейния автор, на идеята, на начина, по който книгата създава себе си, създавайки и този, който я пише. И така, съвсем накратко, в тази книга има много пластове. Тя има една наистина оригинална композиция, в която голямата любов присъства с имената на Оскар и Оксана, които преживяват различни предизвикателства, преминават през различни житейски перипетии, но като че ли винаги са представени и поставени пред най-тежки избор, той дали да живеят или да бъдат живи мъртвци. Книгата ще ни върне в историята, ще ни отведе в Аржентина, ще говори с много тъга и респект за преживяването от евреите по времето на Холокоста. Ще отправи своите сюжети към това, което ние наричаме български преход. Ще ни отведе в Полша, ще ни отведе в Аржентина, но ми се струва, че най-важното в тази книга, освен вдъхновението и непринудения език на нейния създател, е този въпрос, който вече споменах. Има ли смисъл живот без любов и вдъхновение? Има ли смисъл живот без истина и призвание? Каква е цената, която плащаме, когато се отказваме от всичко това? Каква е цената, която плащаме, когато не се отказваме и кое в крайна сметка ни спасява? Сега искам да дам думата на Емил, за да разкаже откъде се появиха смарагдите и рубините в неговите. Исках преди да започна да говоря за тези неща, да разветрим малко атмосферата с едно истинско изпълнение на една хубава, страстна музика, която може да изпълни само в средата, в нашата среда, камера балканска. Това е една жена с невероятен обхват на гласа, с невероятен тембър, и тя сега ще изпълни арията Кармен. Ако после аз ще продължа за книгата. Може да разветрим малко атмосферата с хубава музика.
да благодаря на госпожа Камена Балканска и да кажа още няколко думи за нея. Пред вас стои изпълнител, който е специализирал и музика, и пеене, Триместро Минкин. След това госпожа Балканска има концертна идея в 1993 година в България, както и в чужбина напоследък. Един също така много интересен проект с професор Сив Лазаров, дискове с ветерански песни. Нека ще да ще аплодираме. А сега като истински журналист, който обича да задава въпроси, няма как да не се върна отново към въпроса си към Емил, защото мисля, че за всички нас ще бъде много интересно да дърпнем малко завесите и да разберем как пише той и кои са недоизказаните неща в неговата книга. И така, отново питам, защо смарагдови хора, защо изумруди, защо убили, какво се крие за тези метафори? Смарагда като минерал и като скъпоценен камък е изключително рядък скъпоценен камък. От езотерична гледна точка той обсебва чакрата на сърцето. Това са, който притежава смарагд, още египтяните са казали, че ще бъде човек, който е постоянен в любовта, човек, който най-важното не загубва надеждата си. Всъщност книгата затова е смарагдова рапсодия. Защо е рапсодия? Защото рапсодията като жанр, драматичен, той е разказана и последователност от епоси, които по времето на Омир са разказвали, Рапсод разказвач ги е разказвал и ги е навързвал една с друга. А в музикалния бранш рапсодиите смеси са от няколко стилове, които са свободно изказани така като тема и няма ограничения като форма. Книгата така се получи, това беше може би най-трудната книга, която съм писал, писах около година и половина. Много пъти я отлагах, защото пишейки трябваше да чета много, особено с Втората война свързана. И ми беше просто тежко да ги пресъздам нещата, които тогава са се случвали, така че да се четат леко. Това е една много трудна задача пред всеки, който се опитва да пише. И заради това някакси преминавайки през всичките фази на една огромна любов, която се развива между различни хора в различни етапи от развитието от нашето развитие на човечеството, всъщност целта на всичките тези хора е да попаднат в света на смарагдовите хора. Това е моето виждане, където това е светът на свободата, светът на надеждата, светът, когато човек може да постигне всичко и то само с това, че успее да се противопостави на вечните те. Ние, както сме си тук, това сме ние, ние сме разделени на аз и ти, аз и тя и той, но винаги казваме, има някои те. Абе, те ни направиха нещо, те така мислят. Кои са тези те? Това ми беше така и една от идеите, тя е полифонична, върти си около музиката книгата, но една от темите на тази полифонична рапсодия беше и това. Кои са тези те? В полското гето, където се развива първата новела, те са ясни. Това е Хуго Бос, не тези известни Хуго Бос. Това са Порше и хората, които са сътрудничили. Кои са после тези те? Те са тези, които ни обезличиха в един етап от нашето развитие, когато ние загубихме облика си, не знаете защо. А днес кои са тези те? Може би това са глобалистите, може би това са техниките и технологиите, които някакси, стремейки си уж да ни помагат, всъщност ни изолират един от друг и ние сме много самотни. Винаги има някои те, но може би ще ги преодолеем, ако сме си винаги ние. Това може би е една така от идеите на книгата и там са смарагдовите хора, където те са победени, където ги няма тях и където надеждата накрая побеждава. Колкото да е трудно това, наистина това са трудни такива моменти. Аз много тежко я писах книгата, в смисъл, че се връщах и оставих, защото ми беше трудно да изживявам отново съдбите на тези хора, но това са съдби на всеки от нас. Там може би много хора ще се намерят, въпреки че нямам никакви прототипи при писането и герои, като да са истински. Всъщност, като се пише, винаги героят е някакъв събирателен образ от нещо преживявано, нещо чувство, нещо прочетено.
но пък много хора казаха, че се намерих някъде, защото това винаги е така. Просто явно пътят към Смарагдовото царство минава през пътя през помощта на малката Оксана, която помага на героите винаги да достигнат до хубавия край, до слънцето и до върха, да видят не винаги залезът, а винаги да чакат изгрева. И това е тази надежда, която всъщност и главният рапсод, който е разказва, че той е един режисьор, който се също така залутал в днешния свят, също се качва на върха и остава там. Това е така накратко за тези, които не се чели, които може би няма да прочитат, или пък които ще прочитат, но пък няма да сме в контакт, защото нали сме всичките попели си, няма да може да се видим, да коментираме. Така беше с тези смарагди и рубини. А рубина пък е тези различни случки, които са свързани заедно. Което също се тънкотно. Аз обаче ще си позволя да задам още един въпрос, като в същото време ви призовавам една още дума. Ако искате и вие да питате сега в момента, да подложиме на един къщи разпит, за да научим всъщност как се прави такава литература и защо в тази книга нещо много интересно. Събитията върват на фона на тангото, музиката на страстта, на истинската неподправена страст, която носи и болка и много жизненост. В същото време любовта в тази книга на няколко пъти се случва в тишина. Героите, които преживяват Холокоста, се любят в тишина. Един от другите герои, който е музикант, но по стечение на обстоятелствата работи като миньор, губи слуха си, очевидно не иска да чува много неща, които се случват около него, и го възвръща само когато прави любов със своята Оксана. Тоест, по един много интересен начин, през цялата книга минава темата за любовта, която освен музика и пленително танго е една тишина, защото ние всички знаем, че се мълчи в най-върховни моменти от човешкия живот. И предполагам, че тази амплитуда между любовта, която се случва в тишина, между музиката, която се преплита с замълчаването на очарованата тълпа, чето мълчание плаши онезите. И тангото има една особена връзка и за мен, например, е много интересно да разбера откъде се появи този лирически герой, тази тишина, която е любовна, и могъща и страстна, и като че ли дописва паузите на тангото. Дано да не питам прекалено благословно. Цялата книга, концепцията на книгата е на базата на музикалните стилове, които аз като човек, невероятен любител на музиката, всякакъв вид музика. Винаги през целия живот се носил така в себе си. Там е танго, там е блуз, там е рок. В последната част New Age и новите стилове, които се проявяват. Но като всеки музикант, тук има много музиканти, аз не мога да кажа, аз съм музикант любител, но всички музиканти, които са тук, могат да кажа, че най-важната част в една партитура музикална е паузата. Паузата създава динамичност невероятна в музиката, с паузата създава напрежение, което после в контрапункт се изравнява от следващата фраза. И заради това, защото книгата е доста драматична на моменти, тази пауза, в която се оглеждат героите, е неразделна част от всъщност това музикално повествование, което върви. И в тази пауза се показва, че е изразен елемент. Тя е всъщност един елемент на говорене между героите. Защото в днешния свят, когато всичките сме в една непрекъсната такава интернетно или по каква и да не кажа комуникация, понякога най-много се разбираме, когато мълчим. Истинските приятели, истинските двойки се познават по това, че са силни, когато мълчат. Заради това са тези тихи моменти и когато няма музика, а главните герои най-добре се разбират помежду си. Ако много добре. И последен въпрос към Емил, преди да ви дам думата, ако искате да нещо да питате.
Тъй като виждам сред присъстващите и млади жени и дами на моята възраст, ще си позволя да споделя още нещо, което ми прави силно впечатление. Тази книга, освен че е искрена, аз вече го казах, тя е много мъжка, но по един много особен емоционален начин. Всяко от нас, жените тук знае колко отнеем, когато сме облечени по един мъж, да чуем от него как ни обича, да чуем искрени думи на любов. Да успеем да стигнем до тази някога малко барикадирана мъжка емоционалност, да проникнем в мъжкия свят, който като че ли винаги е малко затаен, многословен, тайн, недостижим. Това, което Емил е постигнал в своята книга, чрез своите Оскари, които наистина са мъже, стигнали до голямата любов, умението на тези мъже, освен да преживяват голямата любов в някакви моменти и да говорят за нея. Много непринудено, искрено, без фалшива сентименталност, но и така, че да стигнат до сърцето на Оксана. А Оксана е всъщност изида, защото тези двойки, Оскар и Оксана, са вечните двойки, за които ние много сме чели, в които всеки от нас е потапил в моменти, надявам се, от своя емоционален живот. Така че това беше една приятна изненада, умението на Емил да говори с емоционалността на влюбения и дълбоко обичащ мъж, който не се страхува да изрази чувствата си, нещо, за което купне всяка жена. Емиле, вярно ли е? Аз съм подписан от тази похвала. И каза Силви, съм много неочаквано така трябва да говоря, но по принцип мисля, че най-добре се разбираме, когато сме искрени. И понякога тези всички прегради, които си слагаме, по-скоро ни пречат. Така че да ми е по-лесно да бъде искрени в нещата, които пиша, отколкото да след сложни метафори, сложни такива външни и вътрешни стени, да направя някаква по-завуалирана, всъщност по-завуалиран изказ на това, което съм искал да кажа. На моменти се чувстваше, когато пише книгата, че просто е много трудно да си изкажат някакви неща. Но нещата човек трябва да преодолее себе си и да ги напише понякога. От което винаги съм се водил и при предишните книги и сега е, че тъй като днес нали, хората много четат и на интернет и къде ли не, и много техническа литература да се чете, за мен това, което пише, искам да бъда емоционално, иначе за мен няма смисъл да го пиша. И единствено, ако се докосна до някого, поне до един човек, както казва в книгата и самия Оскар, че даже Шопен е творил за един човек, за Жорж Санд или за някой друг, просто мисля, че всеки от нас е малко или много творец, абсолютно всеки нещо, което всеки прави. И е достатъчно на един човек това да му хареса, за да има смисъл това, което той прави. Това е нещо. Обещах да не задавам повече въпроси, затова спира много. Някой от вас иска да похвали Емил, да го пита нещо в съден момент. А може би после на чаша ви, когато постъпи. Разбира по мълчанието, че неформалните разговори са за предпочитане пред изследането пред микрофона. Затова, както е написал Емил в сценария, който държа, сега е време за милонга, за благодарности към вас, за неформални разговори и за какво още ви. И за да можем да предизвикаме милонгата и този латинов стил, който е за цялата вечер като повествование, отново ще поканя Камена Балканска да изпълни Ластаньола, за което аз ще седна тук на тази наша да подписвам, а по който иска може да танцуваме от танго, милонгата е в разположение. Благодаря за това, че ви
благословение. И забавлявайте се, миловете през вас, тази хубаво вино. Аз ще се така. Описваме ти клятва. Виното е там. Добре.